Топ 10 най-добри приятели. Реших и аз да дам своя принос към YouTube обществото с топ 9 най-странни приятелства в България. Топ 9, разбира се, защото никой няма време за цели 10 класации, знаете. Днес ще си поговорим за приятелствата, които от който и ъгъл да ги видим, изглеждат крайно нелогични. Понякога предисторията на това вече сформирано приятелство всъщност предразполага то да е именно толкова странно. Започваме класацията с двама мои съграждани. С едно, спокойно можем да кажем, новосформирано приятелство. А може би и с едно послание. Това, че дори най-големите врагове могат да протегнат ръце един към друг и да заровят томахавките. Става въпрос за Давид и Голиат на българската интернет общност. Дошо Куката и главния Илиев. Но имаме нужда от малко предистория, за да може да си обясним как така тези симпатични пловдивчани от врагове се превърнаха в приятели. Връщаме се до далечната 2017 година, когато интернета в България беше в своя пик. Ютубърите бяхме в така наречената креативна ера. Таман изчезнали от традиционния си стил, в който просто слагахме камерата пред себе си и говорихме разни неща, сега всеки гледаше да измисли по-оригинална след по-оригинална идея. Извън платформата също не бе по-различно. Интернет образите изплуваха един след един. Стоян Колев, Гамена Иванов, ба си голем тя ръкичак, ба какво животно съм, то аз ли съм бе? И естествено, Тошо Куката и главния Илиев. Всичко започна от един на първ поглед невинен хумористичен репортаж на Даниел Петканов в часът на Милен Цветков, в който той представи образа Тошо Куката на широката аудитория. И не, това не е Гамена. Сега ще ви запозная с Тошо Куката. Тайна бе, кука! Тайна бе, да кука! А тук има предистория на предисторията. Но преди да продължим, нека ви представя спонсорите за днешното видео. World of Warships – free-to-play стратегическа мултиплеер игра. В нея можете да се забавлявате в различни отборни игри, изискващи различни стратегии и тактики. Това, което лично ме впечатлива в тази игра, са детайлите. Има над 500 исторически кораба, разпръснати при 11 различни нации. Важно е да се подчертае, че дизайнът на корабите е базиран на исторически документи от първата половина на 20 век. Виждате ли за какви детайли става въпрос? Можете да си изберете една от 4-те роли в играта. Унищожител, крайцер, боен и кораб, с който превозвате въздушните сили. На мен лично ми допадат всички роли без тази последната. Някак ми се струва по-странична, а аз искам да съм в центъра на събитията. Управлението на корабите се осъществява на красиви мапове и можете да станете свидетели на прекрасни гледки, което допълнително обогатява преживяването. Ако се регистрирате с акаунт от линка в описанието, ще получите и бонуси. 500 дублона, 7 дена премиум, 2 милиона кредити и 6 скил поинтс командър. За съжаление, аз съм твърде нов в играта и не съм стигнал до този аспект от играта. Не знам как да използвам тези точки, но пък като ви ги дават, що да не ги приемете. И така, пожелавам ви приятна игра и нека се върнем към видеото. Дани беше при Тошо, защото той вече беше нашумял в интернет пространството и по-точно в групите като Шкембе Чорба и Подлодял Гилап, тъй като снимките му във Фейсбук го бяха превърнали в мим, нарицателно за типичната българска батка. Всичко обаче станало далеч по-сериозно, когато телефонният му номер станал публично достояние именно в тези групи. Оттам всичко ескалира в постоянен телефонен тормоз, на който, разбира се, Тошо не е човек, който да остане длъжен. Пика на историята на Тошо идва, когато си уговаря бой с едно от момчетата, като за целта дори отива в София и си наема един от най-скъпите хотели там, само за да разбере, че съперника му далеч не е имал намерение да присъства на уговорения между тях ръкопашен бой. Hey, подлагал ги лап. Шиба на Мишко Долна. Дошъл съм пред Радисона да събием. Нали се разбрахме, че ще ми тук и събием, бе, мухлё. Ще ти еба майката, е, палячо. Дошъл съм пред парламента. Всички сте пълни мишки, пък се правите на мъже. За какво се напълвате, къдва някак сте на страняци, ей, мухлё? Ма такъв майка ви деба... Това профил ми е по-хубав да се вижда. Майка ви деба просто, така рехте му да ви чакам. Но паралелно с неговата набираща популярност, другият герой от историята ни също започва да набира скорост. Дребният човек с далеч не толкова дребни изказвания, Борислав Илиев, или по-известен като главния Илиев, бързо набира популярност от лайфовете си във Facebook групи и излизащи клипове с негово участие, в които разиграва образа на главния мафиот от града под тепетата. Признавам си, тук историята леко ми обягва. Може всъщност вие да ми я доразкажете в коментарите, ако имате информация. Но поради някаква причина пътищата на тези двамата се събират, като това прераса във война, застрашаваща света от гибел. Но се появил смел и могъщ фараон, който... Май малко се оплеснах. Абе, войната им взривява интернет пространството в следващите месеци на 2017 година. Първият залп беше изстрелян именно от главния Илиев, който във видео сподели намеренията си към Тошо.
Шок на сам, смешен на тело, кучето смешно, спиш сам в мазетки. Яха на главната ето, щупам уксо на тъде. А както разбрахме от репортажа на Дани Петканов, Тошо Кугата никога не става длъжен на всеки осмелил се да се изправи срещу него. Моментът, който направи връждата между тях, мейнстрим. Както вече видяхме във видеото на главния, той привиква Тошо на главната, а.к.а. Витушка на Пловдив, и не изневеряващ на стила си, след като Тошо следва дословно тези инструкции, двамата се срещнаха за първи път на живо, което и доведе до този момент в историята. Майка ти ще е бе ката плюя, където вие всички е бият къв си джудже, къв гном си нещастен, каква мишка. Буквално всеки говореше за случая. В годините последваха множество различни клипове от двамата по темата. Дори си спомням за един чат, в който явно главният активизирал връзките си с мафията, в крайна сметка накара Тошо да разбере кой управлява този град и дори за наказание му наложи рекет. Години след случая обаче, всеки е поел по свои неща. Тошо по музикалната кариера. А главния по развиване на сексуалния си живот. Готина си, руса пичка, дигаш бързо, ти поличка. Ако дойда аз при тебе, ще извадиш ти късмета. Готина си, руса пичка, дигаш бързо, ти поличка. Двамата голями решиха да заробят омахавките от миналото и да протегнат ръце един към друг, знак на мир и разбирателство. Добре си? Супер! Добре си, брат, поне си карахме толкова години, дам ти тия 1000 лея. Няма как да не отчетем, че това приятелство, макар и като една интересна история от връжда към приятелство, ще бъде запомнена и като едно от най-странното и колоритно такова. Пренасяме се от интернета към телевизията, където ще разгледаме едно от тези приятелства, които колкото и странни да са, много от нас се припознаваме в тях, или по-точно си припомниме това, че и ние сме били някога поставени в тази роля. Особено мъжката част. А именно така нашумялата дума сред младите – симпване. А онзи момент, в който отчаяно вървим по газа на жена, която само и единствено се възползва от нас. С други думи, приятелство с едностранна привилегия. Изцяло отхвърлени от групата, двамата аутсайдери намериха взаимна подкрепа и компания в своя лице. Бързо обаче невинните разговори между двамата се превърнаха в хитра манипулация от страна на Луна, която, осъзнавайки колко лесно може да манипулира милия и възпитан Джорджано, започна да се държи с него повече като прислужник, отколкото като приятел. Може ли да те помоля, понеже си изключително възпитан, имаш огромни шансове в живота до Холивуд ще стигнеш, моля те, донеси ми една чаша бяло вино. Луна обаче не предполагаше с какъв проблем може да се сблъска молбата й. Като цяло аз не употребявам алкохол. Ай за това. И изобщо не съм запознат с... Обноските. А жените... Джорджано не знае какъв цвят е бялото вино. Очевидно потресена от отговора му, Луна решава като всяка жена да удари по най-деликатната тема за един мъж. Но с жените имаш ли някакъв експеримент или си падаш по другия пол? Отговори ми. На което Джорджано, макар и невинно отговаряйки, не я остана длъжен. Спал ли си с жена, с дама, момиче? Да, разбира се, но нямам желание да спа с теб, ако това ме питаш. Не. Джорджано не спря до тук обаче. Подушил кръв, той трябваше да завърши започнатото. Мисля, че имаш някакво желание, но няма имам желание да, да ми донесеш една чаша вино. Истината е, че колкото и динамично да беше приятелството между Луна и Джорджано, те си остават един от най-интересните фрагменти на сезона, а приятелството им е синоним на думата странно. Говорейки си за Big Brother, най-успешната продукция на нова телевизия, дойде момента и да се прехвърлим към може би втората най-успешна продукция на нова телевизия. Игри на волята. Вече в края на пети сезон през зрителските очи преминаха немалко участници, изпълняващи различна роля в предаването. Едно нещо, което аз мога да отлича като разлика между сегашните и по-старите сезони на предаването, е липсата на онези свръхколоритни образи, като Александър Димитров по Прякор Ботев. Александър просто размести местата на топчната си. Мръсна гадост. А също и Ники Майонезата. Ма как да ставаме, Димо бе? Направо полудех, казвам ти, човек. Защо всички да ми опонете и спадкнат на терен? Това е стратегията на Николай. Той разсейва всички. Разсейва я Катерина. Къде ти е спортното злоба? Искрено се надявам Николай да не отиде да скочи от скалата. Не, хора, това е нелепо. Както и разбира се, любимката на всички, Мани.
Освен известна с това, че колкото и племето й да иска да я изгони, тя винаги оцелява, както и разбира се с провокациите и към другите участници цял сезон. Мани остава в аналите на шоуто и с приятелството си с кралят на пъзелите, създателят на Българ и вече колега ютубър Неделчо Богданов. Ако мога да опиша приятелството между Мани и Неделчо, то бих казал, че там динамика не липсваше. Днес си говорят нормално, утре ще се избият. Макар и тяхната връзка да предразполагаше Неделчо да бъде тъжен след напускането на Мани, която отиде в друго племе, то противно на това очакване, Неделчо, да кажем, беше далеч по-минорен. Утре ще се върни. Ще видиш ти. A few moments later. Сине! Динамиката между Мани и Неделчо много ми напомняше на тази между Алан Харпър и Чичо Чарли от ситкома Два мъже и половина. Колкото и винаги да не се понасяха, колкото и Чичо Чарли да изявява желание Алан да напусне дома му, когато дойдеше момент житейските им пътища да се разделят, и двамата осъзнаваха, че не могат един без друг. А за приятелството им, то е ясно. Странно по всеки закон на логиката. Затова и заема почетното седмо място в класацията ми. Знаете ли, покрай случая с Ферарио Спасов, нямаше как да не се сети за случая на Милен Цветков, който е почти същия, да не кажа същия. Милен ще го запомня с много неща. Естествено, в главата ми винаги ще изплува онзи култов момент. Маймуно мръсна! Ти колко си долен! Друго обаче, с което ще го запомня, е екранното му партньорство, прераснало в извънефирно приятелство между него и Дани Петканов. И преди да кажете, абе Азов, как може да намесваш умрял човек, не е правилно. Ще ви кажа, че е грубо от ваша страна да обиждате по този начин Дани Петканов. Това, че кариерата му е такава, не го прави и него такъв. Та, какво представляваше сегмента на Петканов в шоуто? Всяка вечер младия репортер имаше възможност в специалната си рубрика да представи на Милен някакъв забавен репортаж или компилация от клипове, които е събрал от нета, докато двамата се забавляват на това и го обсъждат. Не, попитай ме тази котка откъде. Не, това порадва. Не, попитай ме котката откъде. Котката откъде? Не знам и не ме интересува. Не, попитай ме това момиче откъде. Лоши, не, ще попитай ме откъде. Само питай те откъде. Кажи, откъде? Не знам и не ме интересува. Тази снимка да забелязваш нещо необичайно, нетрадиционно. Това е галерия, питай ме къде. Попитай ме къде. Ако искам, ще питам къде. Странното тук е как изобщо тези двамата се срещнаха. Не знам и не ме интересува. Нима Милен беше толкова отворен към социалните мрежи и с продуцентския си нюх откри този страхотен талант Даниел Петканов? Не знам и не ме интересува. Но още по-странното е как тези двамата си станаха нещо повече от колеги. За приятелство говоря. Няколко години преди трагедията с Милен, знаем за случилото се с Дани и Александра Богданска. За пръщчето в устата и бла-бла. В крайна сметка именно Милен е бил човекът, който е бил до него в този, така да кажем, труден момент на Даниел Петканов. Само ако можеше да знае, че тия двамата ще има да се събират и разделят и събират и разделят и събират и разделят. Вече си говорихме за приятелство по любов, говорихме си за приятелство и по омраза, приятелство по едностранна привилегия, но до този момент не сме имали класическото приятели с облаги. Е? Ето го и него. В тази точка ще погледнем екзистенциалното на този вид приятелство, защото в основата си какво всъщност е то? Без чувства, без обвързване и двамата взимат каквото искат от другия, което не могат да си вземат сами. Е, случаят тук е точно такъв. По-странното е как така тези два тотално различни свята се сблъскват един с друг. В левия ъгъл е той, любимия ни шофьор на тир Мак Папазов, познат на всички смекия си нрав. Вашата майка лева пред иконата ще ги кълна, виж пред най-силната икона, да вона пукна дева, тяната майка лева. Той е олицетворението на типичния закостенял балкански мъж на средна или трета възраст. Нетолерантен, мрази всички, но най-вече гейовете. Подходът му за справяне с ситуациите е много емоционален и често импулсивен. В десния ъгъл пък всичко, което Мак Папазов мрази – Валентин Колагин. Освен че очевидно той изповядва модерните западни ценности, за разлика от този на събеседника си, стила на водене на скандали при Колагин е точният антипод на този на Мак Папазов. Колагин е спокоен, не повишава тон и винаги думите му идват сякаш преговорено и планирано. Спомням си как докато всички му крещяха в лицето, той оставаше спокоен, но продължаваше да ги хапе леко като комар, което просто караше другите да откачат. Искате се мания да стане? Страхите бе! Изчезва! Страхите бе! Страхите бе! Малко да го прави така, да ме страхът ми прави така. Ти ме удари току-що в носа. Изчезва! Ти ме удари току-що в носа. Удари ме току-що в носа. Изчезва! Удари!
Я се успокоя малко, я се успокоя. Удари ме в носа, бе! Ще ти разбия физиономията, бе! Ще ти разбия физиономията, бе! Е, тези два свята, макар и на пръв поглед да се сблъскват, всъщност си правят огромна взаимна услуга. Лайфовете им в TikTok представляват битка, в която чрез закупуването на вод, явно в приложението не е незаконно това, можеш да подкрепиш своя любимец, избутвайки все по-напред своята стрелка спрямо неговата. Като путка, като педал, квичеш и се криеш и викаш, какво съм ти направил? Какво съм ти направил? Мама ти не ема и буклука. Тези лайфове са пълни с взаимни нападки между двама им. Истината обаче е, че във времето се личи как двамата започват да се привързват към тази своя динамика и дори се забавляват хранейки се. Знаеш в Дубай как те плякаха у нея с големите калашници? Кажи ме, какво ни кажеш? Отивам да се сипя вода, загасете го, докато ме няма, моля ви. Удушник за душите им и наслада за феновете, както и олицетворението на едно странно, взаимно, изгодно приятелство. Окей, дойде и този момент. Минахме през какви ли не приятелства, но е време да разгледаме едни вече бивши приятели. Приятели, които бяха така неразделни. Правиха всичко заедно, готвиха заедно, подкрепяха се в трудните моменти и бяха толкова близки, че дори комуникацията им минаваше на друго метафизично ниво. Абе, просто приятелство за пример. Какво се случи обаче? Как така това наглед перфектно приятелство успя да се разпадне само в рамките на няколко месеца? Дори се стигна до там Бойко да прекрачи границата на професионалните им отношения, поискайки лично оставката на главния прокурор. Е, не точно лично. През трето лице, Гешев обаче в този момент подготви най-хитрия си ход, приемайки указанието на бившия си вече приятел. Интересуваме гаранции за семейството и за всичко това ще неща. Гарантираме да ме гарантира, че това се го сложи дете, защото това не се хвати в главата. Чуйте, ми казваш, че те се ще възприели задържането там, тази в Барселона и за разкъм си това. Основният двигател е... Само за да може на следващата сутрин, когато изглеждало, че всичко върви по план, да се случи и плот твиста в тази история. Това е моята оставка. А това е хамикалка. Е, в крайна сметка вече Гешев не е главен прокурор. Към днешна дата Гешев обяви, че ще създаде политическа партия, което значи, че това определено няма да бъде последния епизод от латиноамериканската мелодрама, разиграла се в това така добро, но и същевременно изключително странно приятелство. Както знаем, приятелствата могат да бъдат не само между двама души, а след толкова много двойки в миналите точки, е време да разгледаме едно доста странно групово приятелство. Това между Евгений Димитров, маестрото и останалите членове от Куку Бенд. За всички ни е очеизбодно как характера на Евгений е в тотален контраст на настроението, което внасят останалите членове на бандата в шоуто. Отишла циганката на доктор и той е попитал, добре бе, що си толкова бяла отгоре, побеляла? Тя казва, защото много проблеми, мъжа няма работа, сина не го взимат в училище, всичко проблеми, много деца, голям проблем. Той казва, отдолу, що си черна, отдолу джумбиш! Дори по-тихите членове на бенда не се разграничиха от стила на колегите си, когато се включваха. Евгений Димитров обаче дори с над 20 години работа с тези хора не изневери на стила си. Да, очевидно често чуваме неговия смях, но когато и да използва микрофона си, разликата в изказванията му винаги се усещаше ярко. Дори често, когато Слави му повишаваше тон, си личеше как леко го опресира емоционално заради разликата в възприемането им на грубостта. Евгений, не дейте да й прави такава! Okay. Така и не става ясно как изобщо тези хора споделят общи интереси в самото начало на тяхното запознанство, за да се стигне до това дори след повече от 25 години да са толкова безвъзвратно свързани. Но може би пък точно това прави тези приятелства толкова интересни и забавни за зрителите. И все пак са доста странни. Хора, тук вече вдигаме нивото. Навлизаме в нови граници. До този момент видяхме приятелства изцяло базирани на физически неща. Привилегии, взаимни облаги, най-малкото добро взаимно отношение. Е, тук обаче вече не става въпрос за такива простолюдни блага. Не, тук говорим за екзистенциално приятелство. Приятелство с кауза по-голяма от самите тях. Приятелство със социално послание и цел да събори идеологическата стена между двата музикални стила, чието изпълнители и последователи така силно се ненавиждаха години наред. А именно рап и чалга. Дами и господа,
Азис и Ванко 1. Приятелството между тях е уникално. Във всеки възможен момент те показват колко е силна връзката им. Ванко винаги подхожда с разбиране към проблемите на Азис. Два дни не съм ял нищо. Не си умрял. Никога не пренебрегва битовите им проблеми. Идваха тези за ток. Ей, аз хубаво правя. А дори в моментите, в които Азис се съмнява в приятелството им, Ванко винаги успява хладнокръвно да се справи, връщайки вярата от другаря си. Ти ме мразиш, нали? Чуден ли си? Никога, ама никога не прехвърля вината към Васко. Заради твоите простоти, затова сме на този хал. А дори нещата между тях да ескалират, макар и Ванко да има привидно физическо надмощие над него, той никога не си позволява да го демонстрира. Азис обаче като един добър приятел, винаги му отвръща с добро отношение. Ванко, тук ли не да чупиш сега, бе майка ми става? Абе, просто двамата са пример за едно здравословно приятелство. Колкото и всъщност благородно да е приятелството между Азис и Ванко 1, обаче то завинаги ще се остане едно от най-странните такива в българската история. Не по-странно обаче от... Ще ви призная, хора. Причината въобще да се опитам да измисля такава класация е точно приятелството между тия двамата. Те са абсолютният символ и олицетворение на понятието странно приятелство. Ако има два урбанистично по-разделени стила от рапа и чалгата, това са рока и чалгата. Знаем, че Фънки е завиден меломан и фен на рок музиката. Често е разказвал по край промоутърската си работа колко всъщност големи рок звезди е срещал и като жури като две капки вода не се е и посвенявал да даде напълно пристрастно ниски оценки на изпълнители и спели по-фолк песни, както и на по-фолк изпълнители участвали в предаването, макар и пеещи друг стил песни. А, скъпи Васко, първо, интелектуалният багаж, който нося, ми пречи да бъда простак. Второ, излязах, за да не кажа какво мисля за това нещо, което чух и видях. Все пак аз съм образован музикант. Коцето пък от своя страна е един от най-успешните модерни поп-фолк изпълнители. Просто всичко подсказва, че двамата няма да могат да си станат приятели. Пресечните им точки явно се оказват други обаче, тъй като във Ви Брадър All Stars двамата си стават именно такива. Пакистанец, сириец и афганистанец. Кой кара? Да. Никой логика търса, ама... Динко от Ямбол. Това да е добро, но... Оттам като се отвори кутията на Пандора... Те се скитаха в полето, винаги двама, винаги. Две усмихнати клапета, цели в прах и дръскотини. После търсеха реката, винаги двама, винаги. И се пръскаха с водата, чак до мрак, чак до мрак. Кой си спомня за полето? Сладите жита, но приятели ще има вечно, други тичат там сега. Но приятели ще има, вечно ще има, виж други тичат сега. Абе, просто идилия. До този момент в класацията разгледахме всички видове приятелства. Такива на бивши врагове, бивши на сегашните врагове, с едностранни, както и с двустранни привилегии, групови такива, идеологическо приятелство, тип баща и син и дори в динамиката на любов и омраза. Но може би завършваме класацията с единственото наистина истинско приятелство. Не влияещо се от това кой какъв е, какво има, какъв му е имиджа, какво му е социалното положение. Нищо. Просто неподправени, а истината е, че колкото и да са ни забавни и до една идея да им се подиграваме, може би те са пример, че отхвърляйки битовете си различия, всички ние може да намерим нашата сродна душа.